Някой като тръгва да сваля, кажи по какъв начин го казваш, нали, че, че не, си, не си заинтересована. Как го, как го отблъскваш? То обикновено не е за думи, но може да, ми, може да кажете. Еми директно, в смисъл не е окей да залъгваш човека срещу теб. Идва някой на бар, в бара при тебе и ти прави 2-3 комплимента. Кажете генерално как би отблъснали, как би направил така, че той да разбере, че нямаш интерес. Ми, то като цяло, езика на тялото ти казва, че не искаш нищо, примерно. Окей, да, ти на здраве, хубав вечер и това е. Е, той продължава да си говори с тебе. Езика на тялото ти показва, че не искаш да си говориш. Вярвай, много мъже не са достатъчно емоционално развити, че да ти разберат езика на тялото. Даже ще натискат повече. Как, в смисъл, по какъв начин би го... Ще му кажеш директно, дали ще си да, тръгнеш после. Казвам, ще му кажеш директно. Не. Нямам интерес. Да. Казваш му, нямам интерес. Да. Ти? Аз избягвам да си говоря с тях. С една две думи отговарям нещо. Обръщам се към моите приятелки, обръщам му гръб. И ако е, ако е нахален, се махам от някъде. Да. Но като цяло много така гадно. Може да се сетите просто от някои от последните случки, където се е случило и какво, как се реагира. Пълен игнор биеш и ако продължава, се махаш. Да. Александра? Аз се държа мило с хората. Не бия игнор на никой. Смисъл, ако някой момче е дошло при мен, за да ми каже, че съм много хубава, много благодаря. Усмихвам му се, момчето заслужава да му се усмихва. Mm-hmm. Защото положил някакво старание. И му казвам, че много съжалявам, но просто си имам приятел. Иначе да, оценявам бързо, всички... Бързо го, разрушава всичките мечти. Да. Еми, не да, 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 нормално е, да, човек, да, това е добре. А но също не мисля, че трябва да го удариш нещо по главата, заради да. Това, че те е харесал. Смисъл, напротив. И това последните пъти така си го... Така, така действаш по принцип. Да. Добре. Ти, аз как също, действаш? Аз така действам, смисъл, ако някой дойде и ми каже, че съм красива или така нататък, ще му кажа благодаря. Дори съм лъгала, че си имам приятел, ако си нямам, за да може... Това е много, много често срещам. Да, да. Да, много добър му. За да можем да... И, но ако вече стане нахален, достатък, наистина хора, да. Случва ми се да бия лакти в дискотеки. Наистина съм била лакти. Ако е вече нахален, навлизам в случайно пространство или се опита да ме пипне по някакъв начин, ми мога да го ударя, че не се опълна правя, като не се маха. Но първоначално, ако дойде ми направи комплимент, или дори са ми подарявали някакви неща и така нататък, ще благодаря, но ще кажа, че нямам интерес по някакъв. Казваш директно нямам интерес. Последния път какво си казал? Не знам, може би не използвам точно нямам интерес. Аз искам конкретно да знам какво, какво казваш, как действаш. На вечер по 30 пъти кажи 30-я път какво си ти казали. Благодаря и си действам там си хора. Се обръщаш и си... Да, окей. Ти вики. Ами, аз много бях съгласна с нейното мнение, че е хубаво първо да подходиш по приятелски начин. И аз всъщност много ясно спомням последния път, когато беше преди една-две седмици в дискотека. И аз първоначално съм супер приятелски настроена, нали, може да си вайбна да е с човека и така нататък. Никога не съм лъгала, че си имам приятел, това не го използвам и не прибягвам до физически контакт. Тогава това беше някакъв много-много крайен вариант. Но просто ми се случи, че той буквално и така ми се залепи и така в лицето. Дъха му беше, няма да коментирам. Но на външния вид, между другото, беше симпатична, заради това явно съм допуснала толкова близко да ми дойде. Но той започва да ми говори, аз просто нали... Да, и просто огледах за най-близкия ми приятел момче, за да мога да се залепа за него, за да едва ли не да му покажа, че не, няма да знае. То сме закрила. Да, доста често се залепям за мои момчета приятели. Да, аз това съм го правила. Да. Ти? Ами аз бих комбинирала това, което тя каза за невербалната комуникация. Нали, първо, нали, съответно се дърпаш малко, нали, се навеждаш към него и така нататък. И просто едни думи и полъскана съм, но не си мой тип и това е. Добре, и сега наобратно същата ситуация, обаче харесва ти нещо. Как би реагирала? В смисъл, какво буквално правиш? Не какво трябва да направиш, а какво... А той идва ли? Той идва. И примерно тя на теб ти харесва. На теб ти харесва, виждам, ако може да има нещо. В смисъл, как действаш? Да. Ами, примерно, ако ми купува питие или нещо е такова, ще му кажа благодаря седни, но нещо, де да знам, ще директно му кажа, че... седни. Еми, да, смисъл, ако човека ми харесва, съответно той ще разбере веднага, че ми харесва. Няма да седи да се чуди по не знам си какво. Добре, Вики. Някой не го разбират толкова. Говорете по микрофоните също. Да, някой не го разбират толкова бързичко и толкова лесно. Аз лично много залагам на езика на тялото, както си говорихме. Отваря, смисъл, с игра с косата, тялото да е към него и много гледам
да контактувам с въпроси към него, да се интересувам от него, да стоя на малко по-близка дистанция, да го гледам в очите. Първия път, като идва към тебе да те сваля, проявяваш интерес, ако, и вече го питаш въпроси. Да, смисъл, ако ми хареса човека, определено му показвам, че аз съм заинтересована към него. Така че ще се постарая да той да го разбере това, но се е случвало да не се усети. А случва ли се да се правиш такова, че... В смисъл да не си толкова... Да не съм толкова приятелска и контактна с него. Въпреки, че го харесваш. Ами понякога ми става нервно. Да, може би се е случило един-два пъти. Не мога да ти кажа конкретен случай, но понякога да, се едно да се постара и той така да се вмъкне... Mm-hmm. Как се вика на английски? Play hard to get малко. Да. Но случвало се, но не преигравам с това, защото пък е... Не прекаляваш, защото много обосне. На български да се потруди за хората. Да се потруди, да, се едно да... Така. Тази е много мистериозна, какво са дърпа тук. Да, и на мен това ми се е случвало, в смисъл да ми е нервно, по-скоро ако не съм сигурна той да ли ме хареса, защото е тъпо. Ако той идва да си говори с тебе... Да, ако той иде, ми не знам, понякога... Че се чува много. Много често ми се случва да се чудя, въпреки че ми дават ясни такива намеци, че ме харесват, но до последно се чудя. Не знам, винаги съм така и ако съвсем не съм сигурна, ще е една такава овся да са дръпнали, защото май ще е по-готина да са дръпна и така нататък. Обаче. Ако виждам, нали, той ми показва, че ме харесва и не знам, ако сме примерно някъде в дискотека, въпреки че в дискотека, да кажем, ще се потанцуваме това и това. Ама, да, не знам. Ти помниш ли, как е било? Се върна годините. Когато ти е харесвало да те свалят. Да, еми, показваш, наистина, ние жените с езика на тялото показваме. И така проявяваш интерес. Но какво конкретно? Смисъл обърнат си към него физически? Това за мен е много голям, никога не може. Много голям съвет. Мисъл, какво сега да направим точно? Аз не казвам мисъл, а ти подсъзнателно може да е. Но как действаш? Примерно, ако някой слуша сега и си каже... сега да видим те момичета, ако не ме харесват, как ще реагираш, ме ложат за приятел или ако ме харесват, че ми обърнат внимание. Какви сигнали би... Първия сигнал е оправянето на косата. Ага, да. Първия сигнал. Има някои жени, които си оправят косата нон-стоп. Има такива. Просто, дори може да е просто отмятане на косата. Да. Според мен, ако те пипне. Абсолютно има интерес. Да, да кажа докосването. Ама докосването вече на друг етап. Докосването вече на друг етап. По един микрофон, Ако трябва да му говоря, примерно е така нещо, така си му... Да. Това да, но казвам за първото, когато минеш покрай тях. Да. Първото, когато минеш покрай тях и тя те забележи и те видят. Косата. И това е. Той с косата... Той е толкова подсъзнателно, че някой дори не се усети, че го правят. Да, както и с краката. Краката никога не лъжат. Ако някоя матка си седи с краката към теб, никога не лъжат. Проблема е, че аз ги знам тези знаци, но... това, че жена си оправя косата и краката са към тебе, не значи много често и не значи нищо. То това е да те пипа. Аз много често виждам момичета, които са закачат и пипат някакви момчета, дето нямат нищо общо сексуално. Нищо сексуално. Това е мой съвет към вас. Да. Малко да се позаинтересувате, да защото косите. Много момичета. И още е контакт. Според мен, аз винаги като той знае. Харесвам някой го поглеждам така се случи. А усмивката гледаш да има очи. Аз не казвам усмивката между другото. А тя за мен. По принцип, така че... Не, много мечта и се усмихват и дори... Поглеждаш, усмихваш и се отбръщаш. Но очният контакт със сигурност е нещо голямо, защото обикновено ако не харесваш някой, гледаш да отбягаш очният контакт с него, докато ако го харесваш, търсиш варианти, където да ти гледаш. Да, аз когато харесвам и гледам в очите, ми става много нервно, а гледам в очите хора, които грам не ме интересуват. Да, Затова няма как да знаеш. Не, аз поглеждам човек, усмихвам се и си махам погледа от него, така леко. Да, и му дава зелена светлина. И скъсявам дистанцията определено.